Говори Big Brother. Йорданка ти спечели любовта на публиката за пореден път и заслужено стигна почти до върха. Може да се гордееш с представянето си и с това, че в очите на зрителите си сребърният медалист в шоуто. Big Brother се поддържава за второто място. Време да се сбогуваш в образцовия дом и да напуснеш къщата на Big Brother. Но това дори не е най-голямото прахосване в тази история. Става въпрос за собствените му убеждения. Какво имаш пита? Да обясня колегата, какво ми разказа Каримов. За кое? Всички тия, дето обясняват колко е важно еврото, колко е... Искам да им се запишат имената и те се подпишат. И ако еврото възроди държавата, икономиката, културата, всичко, тия хора са златни буки и само те ще слушам какво кажат. Обаче, ако прегърнем дебелия както ще стане, искам тия същите да отидат да си цялото имущество, да си го продадат, парите влезат в хазната в полза на ощетени. Реално ти виждаш, че промяната може да е за две скали. На това